Николов, Николов, на вас говоря. За последния ред, за последния ред. Късмет ми носите скърпа. Да. Да, и тръгва. Много съжалявам, обаче жената се обажда да пита сега. Давай! Спира. Стига! Без да се изхвърлям, той има... И затова с нощи не, аз с нощи минах информативно да говоря. Дай да се скрие, викнем да се скрие там зад Скри! Да. Кажа се скри. Не, то.
И ето за сега, специално за зрителите на Мустанг ТВ, дългоочаквания момент настъпва. Задава се господин Христо Милков, който е по трасето на 100 км, 100 км от един живот. Трасе, за което той много дълго време е мислил. И вече наближава мига, когато той ще мине покрай нас. Намираме се в село Аврен. Темпото му е добро. Явно, че съхранява сили, но поддържа добър ритъм. Поне от тук се вижда, че няма проблеми с ритъма на бягането. Ще видим дали ще издържи така и по протежение на разстоянието. Ето съвсем малко остава до нашия пункт. Да, вече се чува и дишането. Здравейте, господин Милков, как се чувствате на този километр? Долу горе. Как е? Колко километра до сега пробягахте? Ами около 40, сега се намираме в Аврен. Предполагам се около толкова, 40 км. Съхранявате ли сили за протежението на разстоянието или не се притеснявате? Добри тренировки имате? Ами, досегашните километри показват, че добре се чувствам. Какво ви предстои за напред след Аврен? След Аврен, Белослав, Слънчево, Калиманци. Състоянието, в което съм в момента, смятам, че проблеми няма да има. Къде очаквате все пак да се появи някаква криза или да имате някакъв драматичен момент? Ами това е изкачването Слънчево, Калиманци. Значи вие сте убедени, че имате сили да избягате тия 100 км с мотивацията, с която очаквате? Еми, от това, което усещам сега, това е долу-горе след един маратон, след 40 км. Добре съм. Ами това е за сега от нашето първо включване. Още 60 км очаква господин Христо до финала във Варна. А финала е пред мемориалния комплекс Владислав Варненчик. Нека пожелаем успех на самотния бегач на дълги разстояния, господин Христо Милков от варненската фирма Тим, специално за Мустанг ТВ. Очакваме пристигането на Христо Милков и финала на неговите 100 км, 100 км от един живот. 9 часа 50 минути и колко секунди? 9 часа 50 минути и 45 секунди. Специални поздрави за господин Христо Милков, пробягал своите 100 км от един живот. И отново за самочувствието, господин Милков. Доволен ли сте от успеха, времето? Имахте ли проблеми през останалите 60 км? Не сме се виждали от Аврен. Ами, какво да ви кажа, аз не съм си поставил за цел време, някакво абсолютно време. Последното ми преминаване беше за 18 часа. Смятах някъде в рамките на между 10 и 11 часа. Но то е под 10 часа. Впечатляващо е. Освен спортната мотивация, не знае, че от дълго време се занимавате не само с тичане. Имаш ли някаква друга житейска мотивация, морална от този вид категории? Абе, трудно е да се формулира или да се каже една мотивация. Те обикновено са малко комплекс. И на първо място това нещо го мисля аз от 2 години и работя за него. Нямаше да стане без съдействието на фирма Тим ООД с управител Марин Митев. Това на първо място. Аз се чувствах задължен. Това момче го обичам, уважавам го, работил съм с него и работя. Продължавам. На второ място, като мотивация, отправям едно предизвикателство към сина ми, на който предстои Европейско първенство август месец в Шотландия. И третата мотивация, може би, която ме движеше през цялото време, която беше и мотора, това е, посветил съм го на една годишната от трагичната смърт на един мой колега, подчинен, загинал с парашут на Калиманци. На Калиманци не успяхте да заснемете, поставих му възпоменателен венец, запалих му свеж. Това е.
Значи тук говорихме за времето, но той имаше измерение и в пространството. Вие почти затворихте един кръг, един пръстен, така да се каже. Ние бяхме с вас през цялото време. Остана, както вие казахте, само камъка на пръстена, т.е. морето като едно бижу. Каква ще бъде следващата провокация? Как ще го направите? Това бижу, както го нарекахте, изумруденото, да е следващото предизвикателство, но да го стане. Какво ще се състои то? В тайна ли? В тайна. Все пак нещо да подскажете. Ще бъде ли свързано с вашата професия на командос? Да, с бившата ми професия. Едно нещо, което не успях да осъществя 24 години в казармата, смятам да го направя със свои средства. Добре, ние ще следим вашите изяви в рамките на подготовката ви и очакваме успеха на новата изява. Благодаря на Мустанг ТВ за това, че уважихте тази проява. Благодаря ви на всички. И за нас беше интересно и провокация. Това беше всичко за днес. 100 км от един живот на господин Христо Милков, който благодари на президента на фирма Team ЕОД, господин Марин Митев, посвещавайки този успех на него, на колегите си в фирма Team и посвещавайки на паметта на господин Димитър Христов, командос от планението в Тихина, загинал трагично миналата година при изпълнение на служебния си дълг. Успехи имаш и ти и нашето плуване. Доволен ли си от тях? Може да се нарече успехи. Някои могат така да го нарекат, нали, че съм постигнал някакви успехи, но все още аз не съм доволен. Бил съм на 3 европейски, 4 балканари, но тези първенства добре съм се представил само на балканари. Тия на големите шампионати, европейските, недостатъчно добре. И затова все пак съм се насочил за напред. А кое ти помогна повече при подготовката? Знаем, че Варна от към басейн е много зле. Морски град, вода няма къде да се плува. Спортен клуб Team пое твоята издръжка и до голяма степен ти облегчи, но къде виждаш резерви в развитието на варненското плуване? Именно тук е място, нали, да отбележа, че спортен клуб Team не отскоро се е захванал с мен и ме поддържа и казал голямо съдействие. Благодарение на него аз съм умях да отида на европейско, поради причина, че и федерацията нямаше средства, за да ни осигури моето отиване на това европейско първенство. И спортен клуб Team ми го осигури това отиване и не е това единственото, не се изчерпа с това. Той ми осигури подготовката за през цялата година и с материални средства, възстановяване и лагери и такива материални подготовки. Нещо много важно за един квалитетен спортист като тебе. А втората част на въпроса, къде виждаш резерви на развитието във варненското плуване? Резерви виждам не само във варненското плуване на развитие, виждам в българското плуване въобще, защото в българското плуване въобще бази, спортни бази липсват. Няма къде да плуват въобще. Вие както виждате децата, има много деца да плуват. Обаче зимата, когато няма къде да продължат тази своя подготовка, остават от тези 100 деца, я 5 има, я 10, остават просто с едното желание. И именно поради тази причина спортен клуб Team си иска да осигури едно такова развитие, когато вземе басейн Варна. Този паметник на варненското плуване. Да, наистина паметник. Бе създаден наистина с големи и хубави намерения, обаче малко работи и затова спортен клуб Team иска да го възстанови и да помогне с много, мисля, защото това ще бъде една голяма база, ще се провеждат и такива състезания, ще се привикат. Може и международни турнири да се направят, защото това е наистина много хубав басейн. Това може да се каже, че е най-хубав в България, обаче той е занемарен и просто няма по какъв начин да се ползва. И затова трябва да се направи нещо да се отпусне спортния клуб този басейн. Естествено, дано тези, които ни гледат и чуят, да разберат за какво всъщност става дума, че не става дума за някакви цели от към финанси, а напротив едно подпомагане на варненското плуване, на варненските въобще плувни спортове. Конкретно за това състезание е открит шампионат, областен шампионат. Мисля, че качеството на пловците с малки изключения не е особено добро. Просто нямат желание да плуват и
другия съседател Симеон Македонски даже просто ни пожела и да се представи от Черноморец, замина в София там да се подготвя. Аз скочих само за едно удовлетворяване на моите резултати, нали? За един вид тренировка. Какво предстои до края на сезона? Остават само няколко състезания все още. До края на сезона предстои едно квалитетно състезание, нали? Ден на спринта в София и надявам се, че и там, не надявам се и мисля, че и там ще се представя от спортен клуб Тим. Ауде. Добре, благодаря ти, желая ти успехи. Дано през зимата да се срещнем вече в другото место, този закрит плувен басейн, за да можем там на спокойствие да поплуваме заедно с теб. Дано всички се радваме за това, не само. Моя лихая, бедовая моя, простишь ли ты, родная, за эту жизнь меня, как трудно
Шерпите. За така шерпите. Айде, покажи сега позата да скока. Може и от тук така. 8, нет, все. 8, ваши 8, да? Раз, два, три.